Здравейте, мили приятели! Днес искам да ви покажа, че аз днеска имах подарък и те са ножички. Те са общо на 3 на брой и те режат много хубаво. Сега ще ви покажа. Тия са таковата ножичките и сега ще ви покажа как ще режат. Първото ни трябва едно листче, такова листче и ще ви покажа сега как ще режат. Първо, ако искате ето това, аз ще ги натаковам. Тук ще ви ги покажа всичките и аз ще ги таковам. Първото, ако искате да не ви покажа, просто така да се таковам. Да, добре. Аз ще ги изряза и после ще покажа на вас. Ето вижте как режат. Първото е с ето тази ножичка. Ето тази ножичка реже, ето така реже. А второто е това, реже ето така. С това тук ви се показва и ето как реже. И тия ножички са много хубави, нали? Ако искате, вие си ги вземете от магазин. Тоест, аз не знам откъде са. Подарък беше. И не мога да се сетя къде е магазина. Сигурно на някаква крижарница. Да, и сега второто е ето. Третото реже ето така. С това да си показва. Така си реже. А сега ще ви покажа едно ново нещо. Тези ножички трябва да се пазят много. И ако вие сте ги взели, първо, ако не ме питайте защо така режат трудно, те просто като са нови, просто трябва да свикнат, за да лесно да режат. И аз сега ще ви покажа, че аз с тия нарисувах много неща. Сега ще ви покажа. Аз с тия ножички направих ето това. Както виждате, ето с тази ножичка изразах ето тук, както виждате, и тук. Тоест не се вижда. Аз го залепих и стана скуш, както виждате. Ето, скуши. И аз го направих с тия ножички. Тия ножички много ще помагат на своят живот. Те по принцип са хубави ножички. И както виждате, аз първо, когато ги видях, тук си има как да таковате, няма проблем. Ако нямате така рисунка, гледате от тук дали е такова и нещо за това си ги изразвате. Ето вижте, тук се показва и на ето това. Вижте, показва си. И това е всичко от мен. Благодаря, че гледахте моят канал. Натиснете камбанката и чао от мене!